Разказват ми за него, а дъхът ми секва, пред неистричите от времето следи. Приемам благодарност и печал за вета му, за република чиста и свята. Достойни трябва да сме, щом ни го е завещал апостолът на свободата. Рецитал посветен на Васил Левски изнесоха ученици от гимназиите в града и деца от детските градини. Венци и цветя пред паметника на апостола положиха представители на местната власт, учители и потребители от дневните центрове за деца и възрастни граждани. Венец поднесоха и представители на читалище Васил Левски, както и на едноименното училище. Силно впечатление направи група от детските градини. Мълчуганите също поднесоха цветя пред бюста на Васил Левски.